Аз съм от фирма Ding и сме много благодарни да имаме възможността да сме тук днес. За пръв път имаме възможността, тази година сме с асоциацията BG Fish, които помагат на тези 6 фирми, които сме днес тук, да направим това, което правим. Представяме няколко продукта, ние се занимаваме с риба, главно с цаца от Черно море. Също така предлагаме и хамсия, сафрит, чернокоп, почти всичко, което Черно море ни дава. Предлагаме го под замразен вариант, панирано, единично, двойно. Имаме чисто нов продукт, който е панирано с корнфлейкс, което е за първи път в България и което много държави не са виждали и се надяваме да видят днес. Казвам се Борислав Лазаров и съм съсобственик на фирма Обединени аквакултури. Като общо взето ние сме една група от производители на пастърови видове, като правим първична преработка на рибата в цеха ни в Ботевград. Почистваме и филетираме рибата, работиме почти изцяло в ултрафреш сегмента. Общо взето прясна риба, с прясна риба се занимаваме, нали, от хайверното зърно до доставката във веригата. Имаме си собствен транспорт и доставяме директно до крайните клиенти. Ние сме производители на пастърови видове продукти. Основно в нашата гама има 3 вида продукти. Порционна пастърва, балканска пастърва, може да видите, може би сме едни от малкото хора, които произвеждат в България балканска пастърва. Голяма пастърва с червено месо, съответно ние правим филета и от порционната, и от сьомговата пастърва. Общо взето сме се концентрирали в пастъровите видове и мисля, че сме едни от добрите производители на тези видове. Съм доктор Йордан Господинов и представлявам Асоциация на производителите на рибни продукти BG Fish. Неин председател съм и изпълнителен директор от 20 години. Асоциацията за първи път участва в изложението. Истината е, че наши фирми отделно са участвали много пъти, но като асоциация за първи път участваме и всъщност за първи път представяме България на този най-голям форум, на това световно рибно изложение в Барселона. Това изложение представлява възможност да сключим договори, да продаваме в трети страни, в Европа, в целия свят. Представлява интерес за нас и да намерим наши доставчици за суровина, защото рибата ни достига в световен мащаб. За нас е много важно да осигурим рибата, която няма на българския пазар и същевременно видовете, които произвеждаме, а те са над 10 вида, които имат стопанско значение, да ги експортираме. Продаваме в Азия, продаваме в Европа, продаваме в Америка. Това е голям трамплин да намерим още контрагенти, да развием нашата дейност и да доставим повече свежи пари за България. Аз съм Никола Илков и съм търговски директор на Fish Invest ООД. Представяме както прясна риба, като пастърва, шарани и сетра, също и черен хейвер от нашата собствена марка Кавиастра. За първи път участваме с наш собствен щанд. До сега сме присъствали само като посетители. Защото вярваме, че това е възможност да представим българските продукти от риба на целия свят. Правим го съвместно с Асоциацията на рибопреработвателите BG Fish по проект с еврофинансиране. Убеден съм, че ще бъде изключително положително и ще ни помогне да се развиваме в правилната посока.
Казвам се Владимир Стоянов и съм изпълнителен директор на Черноморски риболов Бургас АД. За пръв път участвам на изложение с щанд, като част от BG Fish. Това изложение е най-голямото изложение в този бранш, в световен мащаб. И е незаменима възможност за среща с колеги, да се разберат трендовете в бизнеса, да се проучат търсенията, да се прислуша пулса на пазара, ако щете. И както, освен това, да се погледнат различни видове машини, технологии и законодателство, не по-малко. Представяме черноморски продукти, такива, които са уловени от плавателните съдове на нашата фирма. Това са черноморски пелагични риби, цаца, хамсия, сезонни риби, като чернокоп, сафрит. Основните неща също така са бели пясъчни миди, така наречени донакси, и продукти с добавена стойност, като панирани черноморски риби и също така опушена линия. Имаме също и опушени линии. Здравейте, казвам се Любов Георгиева и съм управител на фирма Електа ЕООД, създадена преди повече от 30 години. Като изложител, участва фирмата за първи път. Иначе всяка година сме посещавали такива събития. Тъй като тази година успяхме да направим с едно споразумение с нашите колеги от BG Fish и да направим едно общо изложение, разбира се, с помощта на субсидия от фонд рибарство и аквакултура. Очаквам положителни резултати, защото минаха доста потенциални клиенти, а всъщност ще разберем как се е отразило месеци по-късно. Продуктите са изключително черноморски, див улов, уловен от наши собствени фирмени кораби, както и преработени в нашите две предприятия.
Аз съм Николай Желещев, собственик на фирма Диавена ООД, в момента в Барселона с помощта на асоциация BG Fish. Представлява една възможност да покажем на световната сцена на какво са способни българските фирми, които сравнително отскоро се развиват и сравнително отскоро са се научили да правят бизнес. И всъщност колко много сме израснали за толкова кратко време. Умора от едни много позитивни контакти, които се умяхме да изградим и да достъпим. Ентусиазъм за това какво предстои от тук нататък. И надявам се всички колеги от асоциацията да споделят този ентусиазъм и всъщност това да е първата стъпка за нещо, което всъщност тепърва ще започне да се реализира, повтаря, преповтаря и така ще отвори вратата за едни нови възможности изобщо към рибния сектор. Преобладава положителната емоция. Аз така за себе си и за екипа, с който съм тук, мисля, че всички са щастливи от това, което се случи. Така че никаква умора. Напротив, много положително сме настроени и сме щастливи от това, което се случва. Но ние като асоциация първо представихме нашия бранш, второ представихме 45 фирми, които са членове на нашата асоциация. Най-важното представихме България. Бранда на България на BG Fish вече е достатъчно известен. Той е известен за масовата аудитория в Европа и в света, като производители, преработватели и търговци на риба, черупчести и двучерупчести, но в интерес на истината сега друго е да видиш българското знаме, да видиш BG Fish изписано най-високо и всички да се спират и да поглеждат щанда. Пазарът за нас е много важен и всъщност тук нашите оператори, нашите членове срещнаха истинските партньори, защото на това изложение се случиха много контракти. На това изложение срещнаха много съмишленици и най-вече хора, които желаят да опитат от нашите черноморски продукти, от нашата сладководна аквакултура. Ние сме много доволни, сигурен съм, че нашата компания ще са много доволни и от резултатите. Доволни сме много от всички, с които се запознахме, всички, от които имахме удоволствието да разговаряме за бизнес или други неща. Надявам се хората с годините да виждат България като сериозен клиент, особено като става въпрос за риболов и морските продукти. Да, доста успешно шоу. Много беше важно за нашите клиенти да видят, че ние сме тук, показваме нашата продукция, да могат да видят точно какво ще им продадем в бъдеще, така че е супер успешно според мен. Това, което правим е да не откриваме нови контрагенти, а по-скоро да поддържаме устойчиви отношения с текущите ни такива, но все пак имахме 2-3 много сериозни компании, с които се запознахме. Те се бяха информирали от сайта на шоуто, че за първа година ще сме тук. Дойдоха да ни посетят и за нас това е нещо ново, което ще разработваме през следващата година.
Вярвам, че беше успешно. Успяхме да се срещнем с стари партньори, както и да достигнем до нови потенциални клиенти. През 3 дни от изложението успяхме да се срещнем с много от нашите партньори, както и да се срещнем с нови клиенти и смятам, че всяка една от тези срещи беше много важна за нашето бъдещо развитие. Определено съм оптимист за българския пазар и смятам, че изложението и срещите, които проведохме тук, доказват, че сцената е пред нас и имаме много потенциал да достигнем до международния пазар. С удоволствие ще се радвам всяка година да бъдем изложители на Seafood Expo Global. Всяко едно такова събитие увеличава изложението на марката и дава възможност да достигнем до по-голям, по-широк кръг различни клиенти. Близкия контакт с колеги и приятели на това изложение. Не съм по-голям оптимист, но го приемам някакси по-философски и по-спокойно. Разбира се, че бих повторил. Бих и потретил. Определено се срещнахме с потенциални купувачи, които нямаше как до сега да се запознаем с тях, но бъдещето ще покаже дали ще има реални сделки. Най-ценното ми усещане за участието в Панаира, това е удоволствието да срещам десетки и стотици хора, които живеят с морето, живеят с морските продукти, произвеждат ги, консумират ги. Тоест всички тук сме на една вълна и това е най-приятното нещо, което човек усеща, посещавайки Панаира. Следващата година ще бъдем отново тук с нови надежди и нови очаквания.